В емисията ще видите. Отличиха бургаски онколози за борбата им с COVID-19. Защо забраниха шаловете и шлемовете вместо маски? Елтън Джон участва в реклама за ваксини. Добър вечер, вие гледате новините на телевизия канал 0, аз съм Светла Факирчева. Отличиха онколози на първа линия в битката с COVID-19 в Бургас. 57 медицински лица и доброволци получиха днес благодарствени адреси. В продължение на месеци те са лекували пациенти с коронавируса в комплексния онкологичен център. В здравното заведение бяха разкрити допълнителни легла заради високата заболеваемост в областта. Александър е на 25 години и започва лекарската си практика в COVID-отделението на онкологичният център в Бургас в пика на пандемията през ноември. Налага му се да ограничи контактите си, за да не зарази близките си. Разказва, че винаги ще си спомня първата среща с вируса. COVID беше абсолютно изпитание, тъй като сме новозавършили лекари и трябваше да се справим с доста по-комплексни задачи. Имаше моменти, в които трябваше да се вземат решения, свързани най-често с сърдечно-съдовия риск на пациентите. С голям страх в началото целият екип влезе. Въпреки предизвикателството на заболяването, на предизвикателството за облеклото, защото то много ограничава действието на персонала, те се справиха перфектно. Въпреки че лекуват единствено онкоболни пациенти, медиците са започнали работа доброволно в COVID-сектора. Всички 57 медици вече ще могат да поемат глътка въздух, тъй като COVID-сектора в лечебното заведение е закрит. При нас около 80% бяха двустранни бронхопневмонии от всички постъпили пациенти. 224 пациента преминаха през тези 3 месеца през COVID-сектора и през отделението на долния етаж. Но лекарите се справиха страхотно. Ние сме онколози и сме свикнали да лекуваме пациенти с напреднал рак, където смъртта е рано или късно е един логичен завършек. Не бяхме свикнали да губиме пациенти с вирусни инфекции. Попаднах тук след осложнение, след двустранна пневмония. Грижите, които полагаха за нас, бяха на много добро ниво. Това ни вдъхваше една увереност, едно спокойствие, че нещата ще приключат добре. Всички лекари получиха благодарствени грамоти за денонощният труд през последните месеци. Вие сте първите, които реагираха в изключително трудния момент за град Бургас. Това е много важно, защото трябваше да успокоим хората, че имаме достатъчно COVID легла. Сред наградените имаше и дарители, които са осигурили допълнителна апаратура и линейки в помощ на лечебното заведение. От началото на този месец вече са забранени да се използват като предпазни средства шалове и шлемове. Много хора изчисляват обаче, че по-ефикасните за защита маски са твърде скъпи за тях, особено ако трябва да се осигуряват по няколко на ден за всички членове на семейството. Шалчета и шалове в различни цветове от различни материи бяха най-много предпочитани от младите хора, тъй като се превръщат и в моден аксесуар. Затова те са най-разочаровани, че вече са забранени. Винаги се използвам шалът, дори вчера в един магазин ми направиха забележка. Аз не знаех наистина, че трябва да нося маска вместо шал. Останал съм с тая информация до сега, с която е с шаловите, и трябваше да съответно да се закупя еднодневка маска, с което не съм съгласен и не е окей. Някои хора пък продължават да не ги лови нито коронавируса, нито наредбите и правилата. Аз не съм сложил от март месец. Няма и да сложа. Да си ги носи там щаба и не знам, такова нещо има ли? В другата крайност са обикновено възрастните хора, които гледат да изпълняват всичко, каквото им кажат. Ние сме възрастни хора и слушаме каквото ни кажат и изпълняваме. Много хора обаче са убедени, че тази наредба е направена, за да печелят още повече пари производителите и търговците. Чух, че било с цел да се продават повече маски.
това е. За щастие все още не са забранени многократните маски от плат, които се перат. Това е трислойна маска от плат, която пера всеки ден и за разлика от шалчетата, направени от различни материи, не се изхлузва от носа и остава стабилно на лицето. Тъй като е малък вируса, той може да прониква през различни порозни материи, каквито са шаловете, каквито са домашните маски, които се правят памучните, и затова те са до голяма степен неефективни. Ефективни са, защото намаляват количеството все пак на вирусните частици, които преминават през тях, но не ги спират на 100%. Шлемовете също се оказва, че са неефективни. Ако не са в комбинация с маска, те предпазват единствено очите. Тук имаме вирусни частици, които остават достатъчно дълго време във въздуха и вече идваме до въпроса за динамика на флуидите, как се разпространяват, така че те могат да заобиколат маските и да навлязат през лигавицата на носа и устата и да заразят човека. Шлемовете са ефективни само за заразяване на пряко заразяване на очната лигавица. Шлемовете стоят доста внушително на лицето, но всъщност не предпазват нито вас, нито околните. Аерозолите и евентуално вирусите навлизат отдолу и отстрани, най-вече през силен говор и смях. Предпазна маска с професионална защита FFP3 с сменяем филтър струва около 33-35 лева. Медицинската маска с висока степен на защита FFP2 без клапа може да се купи за около 5-6 до 9 лева. Обикновената трислойна медицинска маска за лице се продава по около 2 лева или по-евтино, ако е в пакет от 10 броя, но тя не е достатъчна за целия ден и трябва да се смени поне няколко пъти. Всеки може да пресметне колко пари ще са необходими на едно 4-членно семейство, за да използва такива маски. Хубавото е, че те все още не са задължителни и все още можем да използваме маските от плат. Тестването на учениците с антигенни тестове ще става единствено по желание на родителите. Това стана ясно по време на среща на министрите на здравеопазването и на образованието с представители на родителски организации. Целта на антигенното тестване сред учениците е да се направи момент на снимка на заболеваемостта в училищата след частичното възстановяване на учебния процес. По този начин ще се гарантира максимално безопасна среда, за да продължи присъственото обучение, посочват от Просветното министерство след срещата с родителите. Тестването ще бъде проведено сред желаещите ученици от 1 до 12 клас. То няма да е задължително, а по желание и със съгласието на родителите и няма да се прави в детските градини. За резултатите на всеки един ученик ще бъдат уведомени лично неговите родители. За всяко отделно училище ще бъдат определени времето и медицинските специалисти, които ще извършват тестването, което може да предизвика локален дискомфорт, посочват от Просветното министерство. Повторен PCR тест след антигенния ще се назначава само когато има предписание за това от медицинско лице. Към момента не се предвиждат тестове за антитела сред учениците и учителите. Великобритания даде невероятен пример как се убеждават хората в ползите от ваксината срещу коронавирус. Две от най-големите звезди на острова, певецът Елтън Джон и актьорът Майкъл Кейн, се включиха в реклама на английската здравна каса. NHS организира кампания за масовата вакцинация. Световно известният хирург и член на горната камера на британския парламент лорд Ара Дарзи убедил мегазвездите да участват в рекламата. Дарзи е роден в Ирак, приятел с Елтън Джон и Майкъл Кейн. Така 73-годишният сър Елтън Джон и 87-годишният сър Майкъл Кейн се противопоставили на антиваксърските движения и вече са получили своите първи инжекции. Ваксина вече имат и престолонаследникът принц Чарлз, който е на 72 години, и 73-годишната му съпруга Камила. В
момента във Великобритания се вакцинират всички хора над 70 годишна възраст, като първа доза са получили близо 13 милиона души. Видеото, в което мегазвездите демонстрират типичното си английско чувство за хумор, се завъртя часове след като проучване показа, че използваната в страната ваксина на AstraZeneca може да не е достатъчно ефективна срещу южноафриканската мутация на COVID-19 и властите обявиха допълнителни ограничения на международните пътувания, за да намалят риска от внасяне на нови варианти на вируса. Здравеопазване, образование и социална политика са сред основните приоритети на БСП. Това заяви областният лидер на левицата Стойко Танков. Социалистите в област Бургас са първите, които представиха листата си с кандидати, като сред тях присъстват много млади лица. Нетипичната ситуация в страната е оказала влияние и на вътрешнопартийната процедура за избор на кандидати за следващия парламент, заяви областният председател на БСП за Бургас Стойко Танков. Знаете, че при нас процедурите са сложни и тръгват от долу нагоре. В смисъл минаха номинациите от основните партийни организации, общинските конференции. Знаете, че в сложна обстановка се провеждат, повечето бяха онлайн. И в събота се проведе областния съвет, който нареди листата окончателно и предстои да бъдат допълнени местата на коалиционните партньори, което ще стане на утре на Национален съвет. Водач в листата на червените за Бургас за трети път е депутатът Петър Кънев. Прави впечатление обаче, че сред кандидатите има и млади лица. Борислав Бонев е така утвърдено, макар и млад, утвърден на личност в нашата партия. Той е завършил и право, прави се, с два езика, английски и немски. И също така се занимава с една област земеделие, нали, в частно земеделие, което за младите хора е много перспективно с гледна точка на възможностите, които дава нашата страна с природни дадености. Заради пандемията социалистите ще се лишат от свои дългогодишни кадри в секционните избирателни комисии. Те са доволни от датата 4 април, въпреки че по-късно провеждане на изборите според тях би било по-удачно. Премиера използва всяка възможност да атакува президента и обратното, разбира се, е верно, но тя не беше на принципна основа. Нали, между 28 и 4 няма съществена разлика от гледна точка на обстановката за провеждане на изборите. Аз приемам мнението на президентството, че 28-ми са смяна на времето, нали, връщане към лятното число време, щяха да създадат предпоставки за объркване, нали, на хората. Както и на последните местни избори, от БСП ще заложат на позитивна предизборна кампания с фокус върху здравеопазване, образование и социална политика. Цялото интервю с областния председател на БСП за Бургас Стойко Танков може да гледате в предаването на Фокус веднага след емисията новини. В началото на централната улица Александровска в Бургас от години се събират няколко баби, които продават дребни стоки. Цветя и плодове от градините си, билки, домашни компоти и дори плетива. Повечето от тях са жени, градски баби, които живеят в малкото останали къщи в централната част на Бургас. Защо печалбата за тях е на второ място, вижте. Възрастни жени в Бургас са създали собствен пазар на централната пешеходна улица. Всеки ден те идват тук и продават изобилие от домашни продукти, които отглеждат сами в вилите си около града. Градските баби нямат пари за стелажи, където да изложат стоката си. И затова продават продуктите си на тротуара. Въпреки това, тук всичко е подредено, натурално и толкова малко все едно излязло от кухненски шкаф. Трошия носят, люти чушки нося, чорапи, шипки продам, тез пак бял кантарион, пак го берем и го трошим и продавам ми. Една от тези истории е на 86-годишната Еленка Събева от Бургас, която продължава да работи, за да изкарва прехраната си. Моята малка пенсия, ама не ми стигат, те са 280 лева и на мъжа ми там дават някой, той почина, някой лев. 300 лева. По едно левче даваш, то и то едно левче. Трошията я дам един лев. Не изкарвам много аз.
Контактът с хората, които се спират пред стоката, е по-важен за нея от самата продажба. И не само, обяснява с удоволствие ползата от билките, мехлемите и чайовете, които продава. Който има болен стомах, един буркан на жел кантарион, зихтин и 14 дена седи на слънцето и като приседи и после взимаш по малко една лъжичка сутрин. С тази рецепта баба Еленка излекувала много хора, които се връщат с благодарност при нея. И това, че е помогнала, я кара всеки ден да идва тук, въпреки студа. Вкъщи сме самотни баби и по-хубаво. Аз, например, като изляза тук при хората, минават и минават деня. Като вляза вкъщи, като се затворя, не ми е добре. Този мини пазар е повече атракция, отколкото място за печалба. Докато плете вълнени чорапи, баба София разказва, че дори чужденците през лятото купуват плетивата й. Минават и българи, и чужденци, да, всякакви. Който има нужда, се купува чорапи. На пет куки се плетат чорапите, аз ги захващам отдолу, на нагоре, после петата и шарка слагаме. Ако седнеш сега за два дена, един чиф може да се изплетат. Благодарение на своята майка, баба София се научава да плете на 13 години. Тогава получава и най-ценният си урок, че работата краси човека. Липсата на пари обаче я принуждава да работи денонощно, а готовите терлици продава на символична цена. Казваш примерно една цена, 15 лева, примерно, ако искаш и даде, ако не, намалиш. И на 10 лева, и на 12 лева. Освен да се срещне с различни съдби, на този пазар човек винаги може да усети аромата на сезона. Сега тук ухая на кукичета, но само след няколко месеца ще се появят лалета. Тогава краката на градските баби ще се стоплят, а шарените шушони, изплетени от тях, ще станат излишни. Винаги обаче можем да намерим повод да спрем и да купим нещо, дори да не ни трябва. Млад бургазлия избра за своя професия да стане треньор на кучета. Изборът на Краси Гюлев не е случайен. Тази професия е негова мечта от най-ранна детска възраст. Краси Гюлев е от Бургас. Хобито му да се занимава ежедневно с кучета се превръща в професионално занимание. Днес е един от най-търсените треньори на кучета. Аз съм инструктор, де-факто работим главно с хората, кучето. Едно 100% от тях, когато работя аз с тях, те знаят какво искам аз, съответно, нали, моите жестове, езикът ми на тяло, методологията ми, всичко това, което аз го предавам, кучетата го разбират перфектно, докато при хората е малко по-сложно. Първото ми куче, което аз де-факто се занимавах лично с него, беше кавказска овчарка, тогава бях на 17 години и за тогавашните ми знания мисля, че съм се справил добре с възпитанието. Младия мъж започва с първите тренировки на четириноги още като ученик. Днес зад гърба си, заедно с своето куче, белгийската овчарка Барух, има множество издържани изпити с отличие за послушание. Тайната на изкуството да бъдеш треньор на кучета е да умееш да говориш с тях, смята Краси. Като видиш самото поведение на кучето, вече разбираш как смисъл, от какво има нужда и съответно как са работили хората. Пак казвам, че хората доста грешно разбират кучетата. Всяко едно куче се е създадено за специфична работа, зависи от това какво иска човек от това куче. Дали ще е ловно, дали ще е пазач. Занимавам се с също други едри породи, дълго аржентино, кане корсо, кавказки овчарки, малките кучета, померани, джак расели. Безрезервното доверие към четириногите приятели е рецептата за доброто възпитание и отдаващото се на своя стопанин животно, добавя говорещия с кучета. Смъртоносни примамки убиват защитени видове гръбливи птици, диви животни и ловни кучета край Черноморец. За това сигнализираха ловци. Ловци твърдят, че животните са погълнали примамки сурово месо, поръсено с отровен бял прах. Според тях отровата е поръсена на десетки декари площ, като ловната дружинка я е открила на последния си групов лов.
Освен отровено едно от кучетата на ловците, на мястото са били открити мъртви и два мишелова, които са защитени, както и чакали и лисици. Правителството одобри проект за изменение и допълнение на правилника за издаване на българските лични документи, съобщи Министерски съвет. Ще могат да се издават временни лични документи при забрана за напускане на страната. Издаването на временната карта за самоличност ще се извършва служебно от дирекция Български документи за самоличност или областните дирекции на Министерство на вътрешните работи. Процедурата ще се извършва в срок до 8 работни часа. В документа се посочва и изискването след издаването на временна карта за самоличност, структурата, която я е издала, да уведоми за това съда и лицето, на което е издадена. Предадените и отнети лични карти и паспорти ще се съхраняват от съответната структура на МВР, в която са регистрирани заявленията за издаване на заместващия документ. В случаите, когато липсват някои от необходимите биометрични данни или ако от първоначалното им снемане са изминали повече от 59 месеца, при издаването за временна карта за самоличност ще се спазва общият ред за издаване на български лични документи, а именно чрез явяване на лицето на съответното гише за административно обслужване. В документа е посочен и редът за подмяна на временната карта за самоличност. Американската компания SpaceX на предприемача Илон Мъск ще осъществи изстрелването на модулите, необходими за създаването на окололунната станция Gateway, съобщи НАСА на своя сайт. В лунна орбита ще бъде пуснат електродвигателният модул, а също така и станцията за обитаване и снабдяване. От нас отбелязаха, че тези два модула ще останат основните елементи за изграждането на окололунната станция. Те ще бъдат използвани като междинен пункт за бъдещи мисии до естествения спътник на Земята и до далечния космос. Модулите ще бъдат напълно окомплектовани на Земята и ще бъдат доставени на окололунна орбита в рамките на едно изстрелване от космодрума Кейп Канаверал, не по-рано от 2024 година. Стартът ще бъде поверен на компанията SpaceX, която ще го осъществи със своята свръхтежка ракета-носител Falcon Heavy. Нейната товароподемност надвишава 63,8 тона. Общата сума на договора, сключен между SpaceX и NASA, се очаква да възлезе на над 331,8 милиона долара. Церемонията по връчване на филмовите награди Оскар в САЩ през април ще бъде присъствено събитие. То ще се излъчва на живо от няколко места, казах организаторите. За да създадем присъствената церемония, която публиката ни по целия свят иска да види и същевременно да спазим изискванията за пандемията, церемонията ще се излъчва на живо от няколко места. Също така и от прочутия Dolby Theater, се казва в изявление на Филмовата академия на САЩ. Така се разделяме. Приятна и спокойна вечер с програмата на канал 0.